Съгласно заповедта на министъра на здравеопазването, областните щабове имат всички правомощия да налагат противоепидемичните мерки. Това, което предлагам в момента и което според мен е правилно от предложенията, които два дни със щаба умуваме, министъра на здравеопазването ще ви го сведе до знанието, а който иска по-строги мерки, събира си местния щаб и съответно носите отговорност и преценяват дали и колко и как да се въвеждат контролните мерки. Слушам те, Ананиев. Анализа обаче, който направихме сутринта, а пък и всеки ден при министър-председателя, показва, че това доверие, което гласувахме на гражданите, на държавните и частните институции, които организират мероприятия и събития, не доведе до мерките, до резултатите, които ние очаквахме. Затова ще възстановим някои от тях, които действаха до преди 3 седмици и са основните мероприятия, които доведоха до увеличаване ръста на носителите на коронавируса. В моята заповед за противоепидемичните мерки въвеждаме следните текстове. Всички колективни и индивидуални спортни мероприятия с тренировачен и състезателен характер за всички възрастови групи на открито и закрито се провеждат без публика. Не се разрешават посещенията в дискотеки, пиано бар, нощен бар, нощни клубове и други подобни нощни заведения за развлечения на закрито. Посещенията в дискотеки, пиано бар, нощен бар, нощни клубове и други подобни нощни заведения за развлечение на открито се допуска при заетост на местата до 50% от общият им капацитет при спазване на физическа дистанция от 1,5 метра и при спазване на условията по точка 8 съобразно указанията по точка 2 римско. Следващата точка. Не се разрешават групови празненства с присъствие над 30 човека на открито и на закрито, в това число сватби, балове, кръщенета и други празненства, като се организират при спазване на физическа дистанция от 1,5 метра при условията на точка 8, съобразно указанията по точка 2 римско. Следващите няколко точки са свързани с ангажиментите на различните институции по отношение на контрола. Министрите и държавните органи, съгласно функционалната си компетентност, е необходимо да предприемат спешни и незабавни контролни мерки на територията на цялата страна, като усилията да бъдат насочени към задължително прилагане и спазване на настоящата заповед и на заповед номер РД-01-369 от 36-2020 година. Всички прояви и събития, както и дейностите по точка 1, римско, арабско, точка 1 до точка 7, следва да се организират при условията на засилен предварителен и текущ контрол. Министърът на земеделието и храните следва да възложи на Българската агенция по безопасност на храните реализирането на проверки в заведенията за хранене и развлечения, контролирани от агенцията. Министърът на труда и социалната политика следва да възложи на изпълнителна агенция Главна инспекция по труда реализирането на проверка на работодатели относно спазването на изискванията съгласно настоящата заповед и заповед номер РД-01-369 от 36-2020 година. Всички областни щабове, кметства и областни администрации в рамките на функционалната си компетентност и при максимално използване на контролните си правомощия и административен капацитет да създадат необходимата организация за контрол по спазването на противоепидемичните мерки на територията на страната, като да въвеждат и допълнителни противоепидемични мерки в случай на необходимост при отчитане на конкретната специфика и данни за областта, които ръководят и наблюдават. И последната промяна е органите на държавния здравен контрол да продължат реализирането на своите контролни правомощия, като за резултатите да информират министъра на здравеопазването по ред, определен от него. Благодаря. Мога да дам, господин премиер, последни данни сега, за... особено областите Кюстендил 27,3,
Смолян 21,9, София 18,6, София област 13,6, Благоевград 12,8, Сливен 12,4, Пловдив 9,6. Това е заболеваемост на населението на 100 000 души. На 100 000 души. Аз продължавам да считам, че наистина нараства броя на заразените, но за радост имаме и 130 оздравели вчера. Така че месеците юли и август видно е, че грипове се карат по-леко, но в същото време на 100 000 души 20 да има тежко болни, това означава натоварване на болничната система. Затова вие като областни управители имате щабове, следите състоянието на болниците и затягате или съответно там, където пък няма проблем, не притеснявате хората. Така или иначе, това трябва да свикнем, че го има, че живееме с него и ако се спазват дистанцията, маските, предпазните мерки, дезинфекцията, по-малко ще натвориме болничната система. Това е целта. Имате пълните права. Централно взимаме решение днес, макар че и областният управител на Варна и областният управител на Бургас могат сами да вземат решение дали на закрито дискотеките или баровете да работят. Да, това ще е щета за този бизнес, ще се опитаме да го подпомагаме, но практиката показва, че самодисциплината не е най-силното ни качество и затова се налагат да въведеме тези мерки. Аз тайно се надявах, че всеки, защото и вчера благодарих на медиите, е достатъчно информиран, гледа какво става в света, гледа какво се случва и че по тази тема би трябвало да има абсолютно разбиране, че трябва да се пазиме. Само, че се оказва, че ако има заповед и насилствено забрана, тогава се възприема. В противен случай се казва, бе, може и по друг начин. Така че за това съм ви събрал. Имате огромни правомощия. Без това футболното първенство вече приключва. Тези мерки ще надявам се да изиграят роля. И в момента, в който се нормализира обстановката, отново ще събереме да взимаме решение. Заповядай, Крале. Това, което взимаме като решение е спортните прояви на закрито, както и публиката на първенствата по футбол, да се доиграят мачовете без публика. А пък за новото първенство, което почва, ще се играе без публика, докато се нормализира състояние. Това е, което можем да кажем.